И какво става, съм Венера БГ и днес е втори епизод на Old Survival и така. И днес мисля да продължа мината и някакви такива други глупости. Да знаете, във всеки епизод да има нещо различно, ще съм с различен скин. Този скин е поздрав за един мой приятел. И скинът, ако го гледаш, ще разбере кой е. Скинът се казва Dodge 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нищо нямам отпечено. Нито един мод няма. Така. Ще легна да спа. Мисля да сега първо да отида да потърся някаква храна. Чакай малко съм. Добре. Идем да потърся храна. Той, два крипъра. Едно прасе там. Първо двата крипъра ще ги очиста. Ще го изчакам гръмне. О, до мен гръмна баш. Майко и сестър. Чакайте ме, отидох. Той има още един, който гръмна до мен. Пак. Тя да умираш. Поне аз взема повече в тази мискност. Фак, бе. Къде си, бе? Къде си? Добре, 3 пържоли са ми тука. Меч, всичко. Абе, добре, айде. Кола. Кола ми е печка. Тук също ми откри кола. Дай ми за здравие всичко. На макс, като маля. Па поне се сетих да седя на спаун полето. Защото не го бях направил. Така, значи се учим приемно и прасе. Убия, да ме даде няколко пържоли. И оттам татка вече се чуда къде да ходя там да търся някаква храна. Печувам скелет. Ето го това прасе, се крие от мене. Колко му ела бе. Ела бе. Сори ако намачувате рано сутринта. А така идеално. 3 пържоли. Богат прасе. Дебил. Ще е хубаво тук да са крави, примерно, или прасета вместо тия всичките овци. Ма какво да правя? Тъй. Аз не виждам някакво друго нещо за ядене, нещо не виждам. Та има някакво друго остриче, някакъв път ще ходя да го разглеждам. Айде, връщам се. Ема какво да? Такова. Почна да обладнявам. Така, само на няколко пържолки няма да мога да я карам, ама. После ще измисля нещо. Тъй, значи, мисля, че сега, точно аз го измислях току-що. Виж къде отива, вижте. Мислех, значи да намеря кокошка, да им събера яйцата, да ги излюпя в моето къщата. И ти като насят яйца и със семена ще ги таковам, със семена ще ги развъждам. И като насят яйца и поне ще взимам.
Мръ. Ей, така за тия просто ще ги закарам, а нямам морков. Това. То плана с пилето си остава. Съм перфектно в момента. Елата ми, елата. Оха. Наистина. О! Дано тук навътре в гората, сега ще отида малко. Дано да има още много прасета. Поне да не остане да се хвана. Ще е много лошо иначе. Явно май ще трябва да сменям байома. Защото този план с кошките не знам колко ще държа. Защото аз трябва да стоя нон-стоп до тях или да оставам включен сервера. Не сервера, света. Да може да снастира такова. Ох, че прасела. Сега тук ще изнеса всички ресурси на прасета и на храни там. И оттам нататък, където ще хода, примерно, ще събера по-важните айтеми. Ще хода, примерно, даже този епизод, ето, прасета и кошките. Ти за колко време сте не свървала, къде си не свървала? Къде бе? Ела. Вижте къде го смеси. Ще хълцам така. Така. Значи натам сме. Тъй. Значи. Добре. Явно извлякох повечето от такова ресурси, така да се каже. Аз дори чест нямам. Така. Повече прасета, повече храна, стара храна няма. Сега къде са пържолки. Ако мога там ще го пека някъде, сега ще взема още малко кавърстон. Ако стоя в някаква пещера ще обера нира за айрон, защото вече втория епизод аз обикновено ако съм правил преди поредици, вече ако съм на втория епизод или на третия вече имам много айрон, поне доста таката. Нищо. Дай съм леко болен. Даже не е леко, но много. Не легото ще стане. Ничего да го трябва. Не. Аз съм малко, че не се взема и въртите. Ще ме скеф някой чукър да ма гръм. Докато свалям. Но ще е зразите. Взема малко дърво, защото нямам. За нова къща, примерно за нова дупка там някъде. Трябва да имаме дърво. Но достатъчно. Защото го бях вложил на такова и там, колко да ми остане. Ай, 21, 22. Ай, 4 часа. Ай. Ай, сега и там. Смбул, бай. Не знам как така. Или просто е страхол и те бъде залезен, защото е нависоко. Ама там има да копая, докато да на нещо. О, миличките ми. Знаете колко ми седи пилешко? Опа. Миличките ми птички. Храна ще има. Ще има. Тъй. Сигурно сме да живея тук, защото ще има да копам много надолу. Това би ме мързи много. Ако имам много храна, бих оставил. Къде позиция. Така, там долу.
Малко има много харна. То няма грам. Даже не виждам. Пилето чудоход. Аз не трябва да му добавям, защото нямам по-бързо. Или лошо. Лошо прасе лошо. Лошо прасе лошо. Въпреки че това е много яко там. Овцема, дайте храна. Само на 1.8 дават. Така са на 1.5, защото ми се играе на 1.8. Пък може и на 1.9. Поне шаха там да ми дават храна от овце. Обе. Обе. Ага. Ай сега с тия овце, бе! Много ме дразнят! Мре! А така. Умреш. И да застъмва, прочно прибут. Бързо преди да се спални. Вагонете. Бързо бе, спъвни се, бе. Ай. Ще му набара някой крипър. Тук спеш се връща живота. Храната и денка. Вълци. Вие ми сте ни дават. Чакай, бе. Ооо! Лилички прасенца. Тук и овцешки има. Ама вълци се знае. Те вълци не са пазачи на прасета, бе. Той има нападница. И едно бяга. О, не. Добър вълк. Там да има прасенца. Така. Добре, така трябва нещо прасенце, нещо хапване, 17-4, добре. Прасенце, хапване, мезе. О, джунгъл байо! Там, нар. Добре, бе, пролет съм, бе, намерих джунгъл. Байо. Джунгле байо. Не трябва да мърча. Джунгъл байо. Овце. Повръщам се. Аро. Той. Бая голяма е играта. Хубаво, че не ми лаги. Клипа не става ли малко дългичък? Реално не. Нищо му няма клипа. Там има някаква пещера. Ох, тя че е експорт. Може би следващия епизод ще играя без да снимам. Имам предвид сам колко да си намеря място и ще кажа, че нали, ще намеря място и нали, ще пусна клипа за третия епизод, че нали, съответно там ще живея. Ама първо ще го приема. Тоест, примерно ще спра клипа в пещерата, като съм. Още. Може да не казвам чао. Кога да ме знае. От тук ще му виждам, Обаче лошото е, че на мен в джунгъл понякога ми лаги. И малко може да лагва. Аз ще се оправя, нали, лага и така. Ок, първо ще взема Coco Beans. След това ще взема
Jungle Boy. Вижте ли? Так не счаган. Камена работа, бе. Да е мръсен долен контакт. Гледай, то пък джангъл е много малък. То в началото ме е много малък. Нали кажа колко бъде там има, ама. Аз ще подвижа малко от страни на джангъла. Ей, тъй. Еш да намеря нещо за ячене. Вълх. Аз съм говоря, чакайте. Фак бе. Фак бе, бързо печка. Бързо. Съм много гладен. Скоро ще пробваме да взима сърца. Чакпо! Прасета! Оуе. Нахранвам се. Чел. Бързо е. За колко си? Супер бе. Ще установя накъде тия прасета, мисля да ги разбуждам вече. Вече е там, до Jungle Biome. Ще си разтъркова мястото. От Jungle Biome ще вземам лут. Аз имам и такъв саплинг, имам си и такъв саплинг. Всичко ще е 6. И там ще установя точно. Ще ги затворя тия прасета в някаква импровизирана клетка. След това ще се опитам да намеря такова, кажете го бе. Пръсненци. Обушкеле. Да, оцелоти. В джунгъла. Нищо не ми се спи, корема боли. Айде печката спря да пече. Ай. Така, за толкова стигна 7 пържоли да изпът. Десни печката, защото е ценна. Ще съм малчен, въпреки че е много кралостол, не искам да се правя нова. Какво? Да спасти. Сега отиваме към прасетата. Ще ги заоградим. Но те тук па ще седят, бе, кой ще ги заограждаме, само ще убием едно-две. Едно-две. Ще ги тепаме. Сега когато сме тепали. Ей, тук някъде ще живее. Ей, това място е готово. Вижте, там си имам пещеродия да почна да копам. Jungle Biome. Ето... Ай, добре. И тук някъде. И тук бе, ето. Почвам да чета дърва. Те дърва трябва нищо. Ще го ползвам за други неща. Тъй. И докато се пъкат тия пържоли ще сутрин, защото сега съм на каша. Осветя колко да не се станават много мувани. Защото няма да е хубаво да се спавнат. Сега съм, примерно крипър, най-зле. Или някакъв скелетон да ме цели от страни, като някой мъж. Това този клюк му е не влязат. И... Те просета ще го биеш, защото това е достатъчно. Ще да се пека.
рече и другото се скри. Къде видях? Къде видях, ме прегледал, къде видях. Ага. Не ми издава, виждам. Тук видях, ме направих. Айде, долу. Въобще лята жаля. Умра от глав, ще питам. Така. Опа. Леле. О, чакайте, така. О, това е. Що? Няма да търсите. Защото съм малко, че не искам факти. О, не искам сега. После. Първо, защото не става да не ме убие нещо. Второ, мързиме. Трето, нямам всъщност пакли. И четвърто, кирката ми се чупва. И двете. Сега пък да ми трябва да се възможно. Така. Чакайте пекол. Ще правим колко върши същата работа. И сега да си оставим крафтинга, който ще направя две кирки. И парам чест. Тук някои неща, даже доста от тях не ми трябва. Абе. Докато и тук се поставям. Тук се сетвам Palm Point. Така. Оставам си айтеми, които и ще са ми нужни. И няма. 6 кол. Значи те се представят. Че не трябваше. Че не трябваше. Да се оставя по-важните неща. Що ако ме убият, ще ме жалите паржовите. Айде още. Много ще ми е жал просто. Ако ме убият, трябва да покажа. Поне имам меч от защитавам. И както винаги аз взех пакли. Сега ще трябва да пречичвам през нощта. Съм пак че пък облъче и някакви пропелени. Баа! И ме убил. Ето, знаеш колко ме става? Образуе пръчки. Пръчки да... Сега трябва много бързо да пречичам. Там няма да. Айде. Газ. Ето скил. Една стрела на цело. Някъде. Казал да още го трябва да съм. Да се връща живот. Ще вземаме.
Мисля, ще вземем и ко. Това ще е подземна база на това. Evo, tuko već počeo kopati. Yes. Колко имам вече 15, супер. Да. Все по-силно посвенчам съм маршрута зомби. Добре, мало си, че това бе. Опа. Позамен. Да, бе, да. Едно. Я. Чувам сус. Много странно. Така по-добре. Ще влезем, супер. Ок. И това беше края на клипа. Надявам се да ви е харесал. За другия клип, до третия епизод. Надявам се да го кача днеска. След първия епизод и чао!